Ono treba pokarati nego pitati, moli li seki den? Da zjeme gospodin trpeza, a to je kazao, това да не е по пара, ще взимате всеки ден. Добре. Взимате ли всеки ден, ще го обесцените и ще изведете шамарите де тук. Брат Христо каза, че не има шамари. Ама има, защото в гръцкия език казва, който го взима, недостойно казва апостол Павел, а то е, който пристъпва към Господната трапеза с пренебрежение, ще бъде наказан. Защото ако го взимаш всеки ден, неминуемо ще пристъпаш вече с пренебрежение. Да, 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 добре, а и няма да си даваш сметка какво правиш. Затова трябва да си даваме сметка какво правим, когато пристъпваме към кръвта, към тялото на Исус и така. А когато се казва, че е символи, то тогава по-лесно може да се препъне. Нема символ. Символ е пасхалното агне и безсвастния хляб. Те са символи и посочват на истинското агне Исус Христос и на истинската кръв на Исус Христос. Това е. Затова ако слушате вашите пастири там и казват, това са символи. Не са символи. Ето ние сме свидетели с Димчо. Той човек е бил мисионер в Турция. Отслужил един път с солети и с къв сок каза, веднага се е разболял от рак и умре. Ние се молихме, църквите се молят, защото е пастир. Защо? Защото американците казали. Американците могат така да се върнеш под влака, колкото са американци. Американците казали. Нали аз ви казвам, ако имате солети и се помолите, освети солетите, Господи Бог ще ги освети. Ама това не е Христово тяло. Това е пренебрежение към Христовото тяло. Точно това, което пише в гръцки език. Пренебрежение. Пренебрежение е квасния хлеб. Пренебрежение е солетите. Пренебрежение, Томи ми е разказал Пловдив, това къде е американец казал, че може и с пасти. Може и с едно кво. Важно той да се отслужи. Не може, разберете го. Това е подигравка и пренебрежение с Господната трапеза. И който го прави, си отговаря после. Ние предупреждаваме на народа, нали, това, което Куличев каза, аз имах видение сутринта в събота ли бе. Човеки бели дрехи. Бели дрехи. Цела армия. Но без очи и без уши. А той каза, той е моя народ, е сляп. Кой е сляп като моя народ? Кой е глух като моя народ? Чува и глух за истина. Глух за истина. Ти му говориш, той си знае. Не, не, на нашия пастир каза, че може. Ние знаем, ето този глух, идваше между нас. Той всеки да изимаше господа. Георги, един висок православец. И за къс е по едно време. Това не означава, че като взимаш, всеки ден вече станеш великан, говори във вера. Иска се от тебе да станеш голям християн, да се смириш до земята. Тогава станеш голям. Големите свети Вавилски. Аз, който не съм направил нищо добро на тази земя, най-нищожния. Еми най-нищожния, защото е най-нищожния, затова е най-големия. Смирен. Но той го казва от сърце. Ако търсиме слава, до никъде не има да стигнем и да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че отново ни събираш около себе си на молитвено събрание тази вечер. Благодарим и ти, Господи, за здравето и силите, които ни даваш, за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за слънцето, за всичко ти благодарим и ти се грижиш за нас, Господи, а искаш от нас само да уповаваме и да вярваме на теб и да ти се доверяваме във всичко. Амин. Господи, благослови това събрание, освети го с твоето присъствие и ти го ръководи и опази ни да не залитаме нито наляво, нито надясно, но това, което четем, да остава в сърцата ни, и да ни бъде пример
да поддържаваме на теб и да отсичаме и да отричаме всяко изкушение на противник. Да, благослови ни, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни по плодна името ти. Амин. Тя е проумяла за себе си, че най-важното за християните е да се труди за Бога. Труди ли се за Бога, другите неща се подредят. Защото, нали, има разни схеми. Това трябва да правиш, това така да правиш. Не се ли труди за Бога, помнете си там долу, ленив раб, който Бог му каза. Лениви рабе, не трябваше и това, което ти дадох, да го дадеш на банкери. Това, което ни е дадено като свидетелство, ние трябва да го дадем на другите. За да може другите, нали, да се получи лихва. Другите да спечелят души за Христа. Не да го заробиме, Бог ни дава свидетелство. Да се трудиме за Господа. Да търсиме начин, да каним хората, да ходят на църква. Не казвам тук да ги доведете. Където щете, да ги заведете на църква, говорете за Господа. Това е най-важно. Другото, богатство, слава, величие, каквото и да е, всичко ще изгори. Всичко ще замине. А труда ви в Господа не е напразен, казва апостол Петър. Не е напразен. Това, което сме извършили, не се потрудили за Господа, бъдете абсолютно сигурни, че Сократо ще ни бъде, ще бъдеме възнаградени. А колко голяма е радостта на небесата, е една душичка да се каже. Една душа да се каже. А не 99 праведници да се пият, гърлите да ги да аз съм, това аз съм, това аз съм, сега тая мода. Примарите имаше една картина, една книга дебела, такава толкова голема и толкова дебела. Какво съм аз? И само хвалби. Аз все едно аз съм божество. И тия хвалби, какво ни ползват? Нищо. Събарят ни надолу. Директно подложено. Събарят ни надолу. Така стигнахме до четвърта глава. От Евангелието, от Матея. Тогава Исус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушен от дявола. И като пусти 40 дни и 40 нощи, най-сетне огладня. И приближи се до него изкусителят и рече: ако си син Божий, кажи тия камъни да станат на хляба. А той му отговори и рече: писано е, не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божите уста. Тогава дявол го завежда в светият град и го поставя на храмовата стряха. И му казва: ако си син Божий, хвърли се долу, защото писано е, на ангелите си ще заповяда за тебе и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш у камък ногата. Исус му рече: писано е също, няма да изкушиш Господа, Бога твоего. Пак го завежда дяволът на твърде висока планина и му показва всички царства на света и тяхната слава и му дума: всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус му казва: махни се от мене, Сатана, защото писано е, Господу Богу твоему ще се поклониш и Нему едному ще служиш. Тогава дяволът го остави и ето ангели дойдоха и му служиха. И като чу Исус, че Йоан е предаден, отиде в Галилея и като остави Назарет, дойде и се засели в Капернаум, край морски, и пределите Заволунови и Нефталимови, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: земята Заволунова и земята Нефталимова на крайморския път отвъд Йордан, езическа Галилея. Народът, който седеше в мрак, видя голяма светлина и за ония, които седяха в странна и сянка мъртва, изгря светлина.
От тогава Исус начина да проповядва и да казва: «Покайте се, защото се приближи Царството Небесно». И като вървеше по край Галилейското море, видя двама братя, Симона наречен Петър и брат му Андрея, да хвърлят мрежи в морето, понеже бяха рибари. И каза им: «Вървете след мене и аз ще ви направя ловци на човеци». И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. Оттам като отиде по-нататък, видя други двама братя, Якова Заведеева и брат му Йоанна, в кораб с Заведея баща им, които кърпеха мрежите си и ги повика. И те веднага оставиха кораба и баща си и тръгнаха след него. И ходеше Исус по цяла Галилея, като получаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на Царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ у народа. И пръсна се слух за него по цяла Сирия и доведоха при него всички немощни и налегнати от всякакви болести и недъзи и хванати от бяз и луничави и разслаблени и той ги цели. И подире му тръгнаха много тълпи народ от Галилея и Десетоградие, от Йерусалим и Юдея и отзад Йордан. Амин. Веднага след кръщението на Господ Исус Христос, ние знаем, че така завършва тази глава, този е моят възлюбен син, на който е неговото благоволение. Святият Дух отведе Исус в пустинята да бъде изпитан от дявола, да бъде изкушен. Имаше ли нужда той да бъде изпитан? Нямаше, но явно Господ така прави, че Исус ни показва пътя, по който трябва да мине всеки човек. И така той пости 40 дни, 40 нощи и накрая огладня. И понеже беше гладен, дойде дявола и му каза: направи тия камъни на хлябове, защото си гладен, да се нахрани. Малко изкушението прилича на това, което каза на Адам и Ева. Виж какви хубави плодове и колко изглеждат, нали, добри за ядене. И това означава, че лукавия ще ни изкушава всички християни именно в яденето, в материалните неща, в материалните и днес маса християни точно там пропадат. И когато ние постиме, той ще дойде и ще ни каже: «Ау, не бива да постиш, ти се разболееш, ще паднеш някоя болест, дай да постиш». И ние казваме: «Бе, верно, докторите казват да ядем три пъти на ден» и така нататък, и нарушаваме поста. А то си има значение, всеко нещо. И така, какво му каза Исус? Не може да направи камъните, защо? Защото Исус не правеше нищо друго, освен това, което му казваше те. И тук той искаше, нали, по този начин, да го накара право нещо противно на това, което говори Божието Слово. И масово дявола идва при нас и иска от нас да направим нещо противно на това, което пише Словото Божие. Това му е неговата главна задача, запомнете. Нещо, което го пише тук в Словото, ние да направим противно. Това е неговата първа задача. И ние трябва да знаем какво правим. Ето, нали, говорихме за безквасния хляб. Не може Исус да ява квасния хляб. Не може да дава квасния хляб. Обаче дявол използва хората и казва: «Да бе, той, нали, тогава то не има значение». Не може да се услужва Господна трапеза с солети, както той е брат Георги Христо, той го е направил. Не може. Обаче дявол е дошъл чрез един американец, който е авторитетен, а той авторитет е дошъл дявол чрез него. Абе, няма проблеме, отслужи с солети и с соки, няма проблеми. Той го отслужва и ето резултата е на лице. Разболя се от рак и умре. И Господи, ти си изпълни това, което апостол Павел каза. Щом
го правите с пренебрежение, мнозина са болни и мнозина умраха, защото го правите с пренебрежение. Исус също отговаря с цитати от Словото. Когато ни изкушава и ние трябва да знаем писанието, за да може да... Не само с хляб ще живее човек, писано е, че не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божиите уста. И тук има проблем, ние не можем да се разберем с Димитър Куличев, който казва, че цялата Библия, всички думи са Божие слово. Не са Божие слово. Слово Божие са думите, които излизат от Божиите уста, от устата на Исус, от устата на апостолите, чрез Божия дух. Това са, има описания, има там, нали, други неща, исторически, които не са Божие слово. Това, думите на дявола, Божие слово. Направи от тия камъни хляба. Това Божие слово. И това е слово на дявола. И затова Исус казва, които излизат от Божиите уста, с тях ще живее човек. Другите ще се разболее. Сега ние виждаме разни книги, като благодариме на Бога, че маса хора се съгласяват и свърлят всичките книги, всички боклуци. Опараш ги и вътре четеш. Ама глупости, пълни глупости, които са приписани на Бога, който не е вярно, който са лъжи. И хората са болни. И са закъсали до гуша и не могат да се измъкнат и не разбират, че това е причина. Не разбират, че това е причина. Държат ги в къщите си и се правят на богове. Аз съм това, аз съм онова, аз съм, и като отиде при него, той лъжи или те умири и вика, аз съм, аз съм. Аз си, ти си, ама ето ви, че не си нищо. Че умираш. Не си. Затова внимавайте и с тези книги. Макар, че те идват с библейско съдържание. Те и дявола не идва с атеистично съдържание. Той няма да дойде и да каже, ами кажи, че няма Господ, кажи, че Исус не е съществувал. Той такива има. Но тия книги, които идват и ни изкушават дявола чрез тия брати и сестри в кавички, те идват в името на Бога и замотават главите на маса хора. Тук е финансовия просперитет. И ние виждаме, има един случай сега от тази сестра, докъде я е докарал този финансов просперитет. До пълен банкрут, защото се е лъгали. Ето давам 1000 лева за Божието дело и искам да ми се върне десетократно в 3000 долара и 10 000 лева кеш. Аз си ги е писал там тетрадката и си ги чете и ги потара и чака. И е станала до пълно пълен банкрут. Всичко е пропаднало. Ток, парно, вода, всичко е закъсало. И сега и физически е закъсало, и се парализира, и не може да мръдне. И вчера, като говорях аз по телефоните, аз слушах, че говорим и Димчо, и това вика, не съм парализиран. Викам, али стани като ли? Е, не мога. Е, нали не можеш? Не можеш да мръдне, крака си да мръдне. От това фалшиво учение. От това фалшиво учение. Благодарим я на Бога, че се намират брати и сестри, да ѝ помогнат сега. Иначе тя загива. Загива. Просперитет. Ще ти дам, Господи, 100 лева, искам да ми върнеш еди колко. Не иска. Аз ви казах в събота, че са нови баща ми. Аз, не, това не е баща ми, това е Бог, защото той е до стената, колко аз съм до коляното. И му давам две пачки с пари и викам, искам да ми продадеш една ливада. А той каза така на парите. Е така каза на парите. Не може да се пазариме с Бога за пари и за... Нали, Господи, ще ти дам 1000 лева, но искам да ми върнеш 10 000. Ако даваш, давай, казва, защото блажени са ония, които дават. Пръсна, раздадена са жума си, правдата му превъзва вечно. А който иска да даде, да дава от сърце според възможностите. Според, защото има, един има по-големи възможности, друг има по-малки възможности. Но оне, който дава, да го дава от сърце, че го дава на брат си, на сестра си, за доброто, че той е човек. Нали, като го
получиш, ще те благослови, ама не да те благослови да станеш милионер, а ще те благослови Господ, ще те благослови, че помагаш на Неговия син. Това е това изкушение, което е масово завладяло целия свят. Този свят, който знаете в какво се намира. Ядане, пиене и толкова. И трупане на богатство. И сега виждате какво стана на много години. И ние се потвърждава това все още в България. Понеже не искате да празнувате моите празници, на вашите празници ще се погребават. Погребават ли? Нали защо? Защото целта им е богатството. Целта им е богатството. И Бог го допуска. И така ще бъде и занапред. Ако нашата цел е трупане на богатство. Ще дойде време, когато Исус ще направи хлябове. Обаче, когато му каже отец, той нищо не върси, беше отец да му е казал. И той направи хлябовете, така че от 5 хляба и 2 риби направи, може би 10 000 души. Само мъжете бяха 5 000. Жените сте повече винаги на събранието. Значи около 10 000. Един град с 5 хляба и 2 риби. Направи. От кога? Когато Бог му каза да нахрани този народ, а не когато дявола му каза. Защото когато на нас ни дявола ни каза нещо, за да се прославим, трябва да бъде внимателни и какво правим. Както на мене ми каза, добре де, ако ти и царяваш болни, що не се и цариш очите, и що не се и цариш. И миналата седмица, както си седа изведнъж вътре в мене, заговори. Аз знам, че е дявол. Нали си голем герой? А не можеш да ходиш? Какво трябваше да му отговоря? Еми, какво да правя? Той иска да поискам от него сили да мога да ходя. Отговорих. Духът е бодър, плътта е немощна. Плътта е немощна. И пак идва в мислите ми и казвам. Е ти нали се молиш за изцерение на болни? Що не се помолиш ти да се изцериш? Аз не изцерявам. Не, що не се изцериш? Аз не изцерявам. Изцерява Святия Дух в името на Исус. Е добре, защо Святия Дух не те изцери? Ако иска, може да ми изцери. И изчезна. Но там беше. И като станах вече, краката не ме болят. Ето стоя тук, нощи стоях. Нали, една вечер, 4-5 часа. Защо? Ако искаш, ще ми изцери. Разберете го това. Обаче идват такива професори от Америка и вика, той, който казва, ако искаш, ще ми изцери, той не вярва, че Господ иска да ми изцери. Вярва, но той решава. Бог, не я. Не я. Аз съм свидетел на такива герои. Налепили се, ставите, Исусовите рани, аз съм и царен. Той праща слово, той ги царява. А на цялата стая. И обре. Защо не го и царява? Защото той иска да командва Бога, какво Бог да направи с него. А той трябва да се смири до земята и да каже, Господи, аз съм грешник, нищо не струва. Моля ти се и царим. И тогава ще го и царява. Исусовите рани, аз съм и царен. И царен ли си? Не мога да мръднеш. Не си и царен. Защо? Защото пише следващия стих и масово по евангелските църкви се парадира с този стих. Висосовете рани, аз съм и царена. Висосовете рани, аз съм и царена. Ама това е половината от стиха. Другия стих, знаете ли какво казва? Ако живеем духом, ако живеем по плът, няма да ни се. А това нито се проповядва, нито се говори, половината стих. Не може с половината стих. Масово по евангелските църкви се цитира този стих. А праведният чрез вяра ще бъде жив. Половината. А другата половина. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Край. Вярваш, отклонява се, душата му на Бога не благоволи. Не може. Защо? Защото греха смърди, Господ го няма. Ама не, висотовете рани аз съм, а не си изцерен. Като си изцерен, ето с дим, че сме свидетели на... Висотовете рани аз съм, еми добре да е изцерен си, ама не може да станеш. Али си изцерен, айде ставай.
Ама аз съм изцелен, ама аз там на Голгота съм изцелен. Ама не си изцелен бе човек, не си, болен си. Защо? Ма защото живееш по плът. И като живееш по плът, няма да бъдеш изцелен. Това слово се отнася за оня, който живее по дух. Той ще бъде изцелен. И не могат да го разберат и дето... Вика и вчера, оня ден, Количев, глухи. Глухите не могат да чуят, не искат да чуят. Ако си син Божий, хвърли се долу, защото писано е на ангелите си, заповяда за тебе и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш у камък ногата си. Тук са всички тия екстремни спортове за прослава на човешкото тяло. И знаете ли какво стана там? Наскоро една жена падна от моста и загина. На Пебеш. Падна долу и загина. И какво е това? Какво е това? За какво го прави? За да се прослави. За да се види, че Исус е Син Божий. Нали? Да се прослави. И ние да се прослави. Всички тия екстремни, тия циркови номера, всичко това се прави да е, ау, каква слава, какво величие. Какво слава, какво представлява човека? Обречен на тление. Всяка плът, всяка човешка плът е обречена на тление. Това е човек. Обречен на тление. Какво се представя? А тук го изкушава дявол като човек, защото той като Бог не може, той дявол знае, че Исус е безгрешен, че Исус няма да наруши Божия заповед. Но се надява, може би като човек, той да се съвласни и да бъде изкушен, ама няма да стане, както и не става. Няма да изкушиш Господа твоя Бог. И всеки, който се опитва да се прославя, без да го прославя Господ, се опитва да изкушава Бог. Опитва се да изкушава Бог. Това, което ние четеме сега за тия, нали, проспериращи християни, ето аз давам толкова пари и Бог ще ми даде 10 000 лева или 100 000. Нема да ти даде. Защо? Ти изкушаваш Бога. Той ще погрижи за теб. Ние сме свидетели на като танага промените и се повиха такива пророци, от църквите напускайте работа. Напускайте работа, сега дойде времето на съживлението, Господ ни обещал, че ще ни храни както враните. И напуснаха работа, идват при мен и вие ми закъсахме, няма какво да ядем, не мога да си плащаме. И защо? И защото е ли кой си пророк каза да напускаме работа? Защо? Защото Бог ни, ще ни храни като враните. И аз ги питам. Ама вие врани ли сте, бе, сестри? Вие врани ли сте? Ма не, нали, пише, че и за враните. Той се гриви за враните, защото те нямат ръце, той се гриви. Вие имате ръце, трябва да работите. Трябва да работите. Криво. Криво разбиране на Божието Слово. Така че всяка такава слава, нали, ние ще прочетем после. Апостол Йоан говори, нали, похота на плата, ще славието на живота, ето, ще славието на живота, се прославиш, това да направиш, това да и накрая, какво нищо. И накрая, земната власт. Пак го завежда дявола на твърда висока планина и му доказва всички царства на земята и тяхната слава. И му рече, всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус му каза, махни се от мен, Сатана, защото писано, Господу, Богу Твоему, ще се поклониш и нему едному ще служиш. И нему едному ще служиш. И ако на нас ни се предлага царство, ако на нас ни се предлага, ето виждате, някои казвате, че дявола няма никаква власт, никакви царства, апостол Йоан каза, целият свят лъжи в лукаве. Това е истина. Ама верно, Адам предаде. Бог каза, че дава земята да я владее Адам, нали, да я насели и да я владее. Но той я продаде. Той я продаде като
не послуша, а яде от забранения плод и се греши. Обаче сега Сатана е владее. Това е истина. Ама след Голгота на кръста Исус го победи и сега дявола няма никаква власт. Ама така ли? Дявола си има тая власт. Дявола няма да има власт, когато Исус дойде тук на земята. И тогава и установи на земята Неговото царство. До тогава ние се молим, Отче, да бъде царството ти, както на небето, така да стане и на земята. И като стане, тогава няма да има никаква. Дявола няма никаква власт над мен. Няма власт над тебе и те се варя и се проваляш и каза, ама какво става, нали? Господ царува. Господ царува, ама ти се кланяш на дявола, как искаш Бог да царува. А ние сме свидетели на една сестра, изповяда, вчера ли беше, казва, имала бизнес. Едната прием декато бизнеса по едно време почнал да не върви, тя почва да се моли на Бога, почва да командва нали, Исусовите име, аз съм просперираща, аз съм богата, аз съм това, обаче всичко се проваля. И тя се усъмнява тогава и решава, понеже това Йоло Денев обикаляше НДК, там и лъжиш народа, и го знаеш, с това тангра и цели тангристи и на дружба там пишат тангра и Бог по моста. И тя се съвластнила и решила, еми, що ми сусти, и помага, аз ще помогна. На тангра и тангра ще ми помогна. Тангра може ти се помогни и бизнеса, и бизнеса се срива до край. До край. И сега защо Господ не остави? Защото се поклони на дявола. Кой е тангра? Тангра е един дявол. Нали минавам по края НДК-то и Оло Денев вика, брат Петър, ела тук нещо да ти кажа. Какво бе Оло? Абе вика, аз говоря, вика с тангра. Бре. Искаш ли вика да го питаш нещо? Викам, добре, ще го питам. Хайде. Питай тангра дали е Бог. И той. Тангра, брат Петър Велев пита дали си Бог. Мълчани. Чуваш си тангра, брат Петър пита дали си Бог. Вика, вика по-силно, защото тангра може да е заспала или на път, нали, некъде пътува. Викни по-силно и той вика там пред един къс. Тангра, чуваш ли бе, брат Петър Велев, ти дали си Бог? Мълчи бе. Викам, йоло, никакъв Бог не е, си заминах. Но после като си отминах, викам, защо не го попитах да попита? Тангра, питам те Божието име, ти дявол ли си? Ти дявол ли си? За да разберат хората, се заблуждават българи, патриоти и се кланят на... На кого се кланят? На дявола. На дявола. Еми няма да има успех. Това е истината. И тогава дяволът отстъпи. И той може да ни даде. И какво ни даде? Дава слава, богатство, известност, величие и тия хора, които са Божии служители, когато дойде време да се поклонят на врага, те не му се кланят така да му правят поклони. Но ето ние четеме 54-та година излиза постановление в Съветския съюз, децата и младежите да не се кръщават. И тая заповед идва и в България. И пастирите проповядват деца и младежи да не се кръщават. Те на кого се поклонят? На кого? А колко неща има? Ние ще разгледаме този въпрос по-натам, някъде, за децата. Калвин, Цвингли, този всички тия хора, които са основатели на евангелизъма, говорят да се кръщават децата. А тия нашите пастири сега говорят, не, децата не трябва да се кръщават. Защо те не разбират? Е, децата на Израел какво разбираха на 8-я ден, когато ги образват? Кръщането и образването е едно и също. Сега в Новия Завет е кръщането. И маса деца се лишават от благословение. Защо? Защото пастирите са поклонили на Антихриста. На този Антихрист, който от Москва диктува. Децата и младежите да не се кръщават в България.
И те проповядват. Да не се, и сега още проповядват, да не се кръщават. Баптисти, 50-ти в Божия църква продължават да проповядват и децата да не се кръщават. А то е заповед от Москва. А Исус каза, оставете децата да дойдат при мене. Да дойдат при мене. В дома на Корнили заповядат всички да бъдат кръстени. И изопачават писанията и казват, Исус се кръсти на 30 години. Това кръщение не е Исусово. Това е Йоановото кръщение. В 19 глава апостол Павел пита, кръстихте ли се? Кръстихме се в Йоановото кръщение. Йоановото кръщение е за покаяние. Това не е Христовото. И заповядат да се кръстат в името на Исус. Това е съвсем друго. И се сравняват, че трябвало да бъдат на 30. И изопачават писания. Защо ги изопачават? Защото искат да стоят там, да бъдат пастири, да бъдат на заплата. И каквото им казват от комитета, това изпълнява. Това изпълнява. Това е истината. Двама души, сега всичко може да говорим, нали аз не съм съгласен с маса работи, с Христо Колич. Но те устояха и не се разписаха, когато им казаха да се разпишат и да изпълняват наредбите на комитета. Тия двамата не се разписат. Е, и аз не се разписах, ама аз не съм толкова голем герой. Те отидаха, пратиха ги в затвора. Друго всичко, всички пастири се разписаха в държавно. Сигурно, че изпълняват наредбите. На кого? На антихристи. Наредбите на антихристи. И какви бяха наредбите на антихристите? Един мой приятел, нали, Петър Христов, Панчо го познава, от доктор Лон, ме вика от тех на гости, събираме се на домашна група и сега като се разболе от рак и като го натисна да им чука, предава ли си брат Петър, излезна му рак тук на носа и той къката мъкъка и донесе телефона заедно цялото подслушвателно устройство. Когато аз съм ходил от тех, той го лепал долу под маса. И ме е записал, всичко е докладвал в държавата. И като го изповяда, помолихме за него и той оздравя. И той се оправи. И когато го говорим и това на Плавен Нео, о, брат Петър, това не е верно. Ебе, не е, той го признава. Той го призна, човек. Защо? За да е пастир. За да проповядва. Иван Зарев е хилал на Петър. Петър Фот. Попитал го, какво искаш, Петър? Искам да стана пастир. Ако искаш да станеш пастир, трябва да прекрачиш прага. Вратите на Ада. Вратите на Ада. Трябва да минеш през вратите на Ада. И тогава те записват за пастир. Какво означава тия хора? Означава, че се поклонили на Сатана и изпълняват техните наредби. Сега, нямам нищо против. Другара Желев, нали, той е, как ти казваш, от дирекция на... Професор Желев. Професор Желев, нали? Обажда ми се по телефона. На тебе кой те разреши да проповядаш, бе? Викам, Бог, ти ти дам аз един Бог. Не можеш да ми дадеш един Бог. Бог ми разреши. Ти знаеш и с кой говориш. Викам, подозирам. С кой? Некой комунист или антихрист? Ще ти дам аз един комунист на тебе. Ти знаеш и кой съм аз, бе? Не знам, бе, не ме интересува. Аз съм директор на дирекцията по вероисповедание. Забранявам ти да проповядам. Няма да стане другар директор. Той ти пи от тази. До септември и септември спираш да проповядаш. През август му излезе досието, агент на държавна сигурност. Продължих ли да пропадам? Продължих. Той вече не е директор на дирекция по вероисповеданията, обаче научи, че е в... Сайта Двери е него. А? Сайта Двери. Сайта Двери. Двери ли? Двери, сайта... Пишеш, Двери. Сайта е... Да, да. Човека проповядва сега. Даже в Дървеница, всека неделя има неделно училище, той го води. Нека го води, нека работят. Нито ги съда, нито пастири, нито нищо. Обаче, за да си запазат заплатите.
И тук се отклонява малко за други два пати. Извикаха ме да ме съветват, нали, в 50-та църква, да не се обаждам за виното и гроздовия сок, защото аз се обаждах и на дърчите тук и на бачки рук, когато кажат, че Павкана Гилейски Исус е направил водата на гроздов сок, аз веднага ставам и казвам, тук пише вино. На страница еди кога си еди кой пише направи водата на вино, не на гроздов сок. И нали, пастирът казва, да, както каза брат, ако пише викам оръжада, ще вярвам, че оръжада. Както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата на оръжада. И ме викат брат, да ме съветват, там и казват. Абе, брат Петър, не се обаждаме, ние знаме, че е вино. Ние, пастирите, знаем, че е вино. Но ни е наредено да казваме, че е гроздов сок, за да не почне българския народ да пие. Гледаме как се грижа с вино. Но ние знаем, викаме. Но не се обаждаме. Обаче за тая работа, този пастир ще бъде наказан много строго, за това, че изопачава Словото Божие. И след два дена инфаркт да си завине. И си отиде. Нищо работа. Нищо работа. А защо са се покорили да говорят, че е грозно сок? Ами, за да ги остават да заплата там да си бъдат пастири. И какво сънувам аз? След това вразумявам. Сънувам, че вървя долу към арти по пътя, обаче съм облечен такъв като древен воин с шлем, тук не с шлем, с щит, един гръбанен щит държа и един меч и с шлем, така съм облечен. Вървя и стигам на шосето. Шосето е пресечено, има една пропаст надолу, гледам аз долу, погледна пропаста, надолу няма край. Обаче на 5-6 метра, двама от тия пастири, дето ме съветваха, ходят по една толкова широка талпа, две гради така забити, и те ходят по талпа и проповядат. Така говори Господ, така говори Господ. А от другата страна на пропаста стои един гръмаден ангел. И той се връща към мен и вика, погледни ги. А те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Те си мислят, че са намерили дебелата сянка. Нали, неделя, единия от 10, другия вечерта от 6, заплатите си взимат, живуркат си, нямат проблем. И се покоряват на това, което каже комитетът. Затова, къде сме ние? Съгласявали сме да се отклоним от истината, за да може да спечелим това царство. Ами, ако се отклоняваме, къде отиваме? Да се поклониме. Ама нали трябва да уважаваме, знам. Ама ние трябва да се молим за президента, за министър-председателя, за министри, за депутати, за такива. Ние трябва да ги почитаме. И този депутат, ако дойде министър, ми каже, нема да проповядваш, и аз казвам, добре, другаро министър, защото трябва да се покорява на земните власти. И пастирът казва, добре, другаро началник на комитета, съгласни сме с тебе, какво правиш? Покланя се на антихрист. И затова ще дойде време и всеки човек ще бъде изпитан, ще дойде антихрист и ще каже, поклони ми се, поклони ми се, и ти давам печат на ръката, влизаш в моловете, пазаруваш каквото искаш, нема да ти се поклона, нема да влезеш в мола, нема да можеш да си купиш нищо. Нема да можеш. И сега, сестрите особено, ами, ние аз, че се научиме да дадем корени, се научиме да какво да правим, как ще оцелеем. Абе, той е по който се отворил Вселената, ще ви даде небесна храна, бе. Това, което дявола каза на Исус,
Той го каза на израелтаните. Помните ли пустината кост? Тоа Мойсей ни дроведе тука, за да ни избори от глад. Нахрани ли ги го? Нахрани ли? Те не издържаха на изпитанието. Исус огладна, но издържа на изпитанието. Ще те уволним, на мен ми каза директно. Няма да ти даваме работа никъде. Ще се обадим и в Кремиков си да не ти дават работа. Никъде! Като главно куче ще обикаваш оградата на завода. Като главно куче обикаваш оградата на завода. Няма да обикаваш като главно куче. Защо? Защото Господ се гриви за мен. И Той се гриви, ще до сега се гриви. А тия, дето ме заплашваха, ги няма. Те изрекат. Защото те гледаха на материал. И завода му няма. Моля? И завода му няма. А, и завода му няма. Е, може би грешиха, ама когато беха ме подгонили толкова, че ме наказваха и така нататък, като не ми дават и това трудовата книжка, защото законът е такъв, че трябва да отидат да се оплаца в трудната книжка, като писали, че ми намаляват 6 разряда, те не имат право повече от 2, не ми я дават, заключил я в канцеларията на директора, той бил в командировка в Чужбина, така ми се продава и без трудова книжка, обаче аз на вратата на завода казах само така. И парафир, който е по сянката, ми изрекате, оставам ви го от другари директор. И вижте, няма ми завода. А аз не съм си легнал гладен нито един път. Днеска говорих ли си му, че сутрин може да съм гладен, на обед да съм гладен, но вечер обикновено си хапвам, защото ако съм гладен не мога да свър. И затова вечер си хапвам и не съм си легнал гладен. Но, освен ако некои и друг ден съм в пост, тогава може да си легна гладен, а не че съм бил. И така Господ се грижеше за мен. А ако бек се поклонил, нали, щех да стана богатар, щех да стана богат човек. И за кво ми са тия богатства, за да не мога да спа пост? Имаме още време. И тогава дявол отстъпи от него, обърнете внимание, за известно време. Така и с нас. Дявол отстъпа, но след това е отново. Отново ни предлага. Отново ни предлага да му се поклони. И дойдоха и ангели му служиха. Как му служиха, ние не знаем. Предполагаме, че са го донесли му вода, храна, небесна храна, ангелска храна и така нататък, но не е описано какво е станало, но са му служили. И като чу Исус за Иван, че е предаден, остави Назарет и отиде в Капернум. И ние знаем, че в Капернум той извърши много чудеса, по-натам ще ги спомним за тях. Но накрая казва Капернуме, до небето се въздигнал, до ада ще се провали, защото ако тия чудеса беха станали, Содоми говоря, ако беха станали, нали, и до сега да са се покаяли жителите на Содоми говоря. Така че чудесата не можаха да събудят жителите на Капернум. И народа, който седеше в мрак, това са Заволуновите и Нефталимови на двамата синове на Яков, предели, дето са били заселени, тия племена са живеели в земята Заволуно и земята Нефталимова. Народът там се е намирал в мрак и е дошла голямата светлина, която е дошла с истинския Бог, който е светлина от светлина, за да донесе на този народ, който е живял в смъртна сянка, да изгрее светлината на вярата.
Исус започва да проповядва с думите: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Променете се, защото ако си оставате в същото състояние и да се наричате деца на Авраама и не се промените, няма да влезете в това небесно царство. И тук трябва да знаем, че синове на Авраама са всички и евреи, и езичници, които вярват като Авраам. Защото някои ги разделят и казват: тие, които са по плът Авраамови деца, не са негови деца. Ако тия, които са по плът, са негови, вярват в Исус, те са негови деца. Защото апостола казва: не тия, които по плът са Авраамови чуда, са истински Божи чуда, а ония, които са по дух такива. А по дух могат да бъдат и евреи, и мюсюлмани, и турци, и араби, и българи. Като знаем, че арабите и турците по плът са от Авраам, както и евреите. Покайте се, променете се. И след това ни описва покаването на апостолите един след друг. И те тръгнаха, зарязаха рибарските професии, за да ги употреби Господ да преобърнат света чрез тия рибари. И тогава се пръсна слух за него по цяла сила и довеждаха при него немощни, налегнати от всякакви болести или дъзи, хванати от пяст, уличави и разслабени. Той ги изцери. И ходеше Исус по цяла Галилея, като получаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на Царството и изцеряваше всяка болест и всяка немощ у народа. Първо проповядваше Евангелието, а после изцеряваше и всяка болест и всяка немощ у народа. И някои си казват и предполагат, че в Галилея по това време всички болни са били изцерени. Аз слушам проповеди от пастири. Да, изцеряваше Исус тук там някой болен, обаче не всички, а тук пише, че всичките ги изцери. Всички, които доведоха при него, луничави, разслаблени от всякакви, налегнати от всякакви немощи, всякакви болести, той ги изцери. И тогава по него тръгнаха голями тълпи, народ от Галилея, 10 градия, това са 10 града там в Галилея, Йерусалим, Юдея и отвъд, и дори отвъд Йордан, от другата страна Йордан, където е Йордания сега, са тръгнали след него. Така, нека да помниме, че ние също биваме подлагани на изпитания и не може да получиме царския венец, защото ние бяхме тук, че искаме царския венец, преди да вземеме търнения венец. Запомнете го, защото сега масово се проповядва, че Исус е страдал, че апостолите страдали, но ние не трябва да минаваме през никакви страдания, през никакви трудности, защото те са изработили нашето спасение, те са страдали за нас. А точно апостолите казват: въоръжете се със същата мисъл. Ако Христос страда, въоръжете се със същата мисъл, че и вие ще страдате. И вие ще страдате. И ние искаме в тая песен: искам да носа златен венец. Преди златния венец, братко и сестро, трябва да понесеш малко търния венец и тогава ще имаш и златен венец. Трябва да изтърпиме страданията, проблемите, които ще дойдат заради това, че сме християни. Ако имате въпроси, но във връзка слово, не някакви въпроси отвлечени някъде да се препираме и тук и да се караме часове, защото хората не имат и време.
И се молим сега. Няма въпрос. Ако има, кажи да. Или пък да допълните ли? Една констатация такава, ти поговори по този въпрос. Господ пази Словото си и изпълнителите на Словото си. Още от време, то отдавна е така, върви една нишка такава, но едно събитие такова е, когато този превеждащия Симеон да. Греши, решил една дума да греши и пише жена, а не девица. Да. И там архангела се явява при него и му търси сметка, що превежда не каквото чете. Та мисълта беше, той е един от началните примери в по-съвременната, да каже, библейска история. И нататък продължава. И във всеки един случай на превод, на тълкование или друго, и когато има изопачаване, има последствия. Както и ти каза, в случая, в който се борят истината и лъжата, конкретно за Божието Слово, или живеене според Божието Слово, т.е. изпълняване на Божието Слово, моментално, който измамва или по някакъв начин иска да заблуди. Да, иска да заблуди и други хора, бива изобличал. И трябва да само да имаме зрение. Да внимаваме, защото има много мераклии да превеждат. Да. И не си дават сметки, какво ги чака, ако почнат да изобличат. Един ден дойде една сестра. И каза, бро Петре, нападнал ме някакъв демон и ме мъчи и ме кара да се пърнем от етажа, едва ми издържам, страшно състояние и се намирам. И аз се питам, сестро, ти си превела Новия Завет и си писала, апостол Юда е брат на Господ Исус Христос. Кой ти каза да го пише? Кога ли го пише? Къде го пише? Не са ли братята му тука? Яков, Йосия, Симон и Юда. А те ли са му братя? Кой ти каза, че са му брат? Апостол Юда се казва. Юда Йосипов ли си казва? Не. Еми тогава, ако той беше брат на Исус, трябваше носи името, разбирате ли, ето, едно нещо казва, което то не е верно, тя не е наясно. И затова ви казвам тия хора, които се опитват да превеждат, такива шамари ще издадат, такива наказания, които се опитват да изкривяват Божието Слово. Ама нали пише? То пише, ама те ли са му братели? Те са му племенници, по Йосифова линия. Ма Йосиф не му е биологичен баща, така че не са му и биологични племени. Не са му племени. От дъщеря на Мария Клеопова, тя също Мария се казва, нали? Ето, едно нарушаване и това покаяно състояние. Затова внимайте какво проповядвате, какво учите. Масови, ето ние сме свидетели с тази сега жена, тази вече трябва да отиде пак да я видим какво става с нея, по-добре е, започва да разбиди се. Повярвала е на такива фаршиви учители. Обажда се някакъв пастир от Пазарджик и казва, сега сложи си ръката на сърцето и кажи, чат и душе, моли си за мен. И лежиш и чакаш. И ще оздравеш. Обикам ти, коя си бе, Святия Дух е Бог. Кво да се моли? Все едно казва, Отче Святия, моли си за мен. Кво да се моли? Защо ти не се моли, Святия Дух се моли за теб? Еми така каза пастир, бе. Кво като е пастир? Кво като е пастир, бе? Святия Дух е Бог, бе, момиче. Ти ли ще командваш Бога какво да правиш? Ти нареждаш и той
ти само си слагаш ръцето на това и спиш, и той се моли за тебе и готово. Няма да стане. Е, стана ли, викам, направи, направи. Стана ли? Е, нищо не става. Няма да стане. Защо? Защото пропадват неща, които не са наясно. Няма страхопочитание пред Бога. И пишат сега да чета някои работи, да прокажени. Прокажения, вика, нямаше вяра. Той каза, ако искаш, можеш да ме очистиш. Имаше ли вяра? Ами пълна вяра. Точно това е вярата, че той, ако иска, може да види. Не, той трябваше да каже, ти искаш и ти можеш да видиш. Това била правилната му. А как се е правилната му? Ти искаш. От те знае, че искаш. Интересното, че Господ казва, че е правилна. А той какво каза? Искам, бъди очистен. Разберете, тия препирни с Бога, няма да ми доведат до никъде, защото аз от опит съм свидетел на такива пастири, които си заминаха в Кричим, пастира, който беше цялата си стена беше написал с стих от Библията и си умре. Защо си умре? Защото той е давал информация на държавна сигурност, имената и адресите на в църквата. А иначе казва, тук пише, там пише, там пише. И пише, ама не пише, че трябва да даваш информация на държавна сигурност. Това не го пише. Типо, брат Павел Игнатов ми е казал. Били са в Конгрешанството. И му казват, разрешаваме ви там да се събирате в Конгрешанската църква при едно условие. Имената на всички вярващи, адресите и месторабота. И брат Павел седа и вика, цяла нощ съм писал. Цяла нощ. И сутринта и се обажда една сестра и казва, брат Петре, преди малко се моли и Святия Дух ми каза, кажи на Павел Игнатов да изгори това, дето го е вършил цяла нощ. Той аз никой не пава, аз не вярвам на нейните откровения. Взима списа и тръгва, вика, и на спирката ме срещат друга сестра, която не знае да. Брат Павлен, Бог ми каза да те чакам тук на спирката и да ти кажа това, което си го правил цял рух да го пърнеш, защото с такъв капан ще паднеш. И тогава вика, аз се отпомня. Какво прави? Какво правиш? Предаваш децата на Бога. Къде ги предаваш? Къде ги предаваш? За да ги уволняват от работа, за да ги тормозат. Кажи. Тук в край на главата, брат Петре, да? Ти го прочети, после го разяснява. Исус обикаляше цяла Юдея и Галилея, проповядаше Евангелието и изцеляваше всяка болест и всяка немощ. И това го приемаме буквално директно. Нали така? Мисълта ти е. Сега Исус обикаля София и изцелява ли всяка болест и всяка немощ? Не, брате, не, брате. В последния договор, мина, който разпространяваме, благодаря някакви сестрички, Господи ги няма казва да не си го в преградата, е записано така. Това универсално, Господ ти говори, това универсално слабство против болестите и рак. И ти викаш, тук има грешка. Трябва да се пише всички болести. Е, ми кой го преведе болести? Брат Петре. Защото някой мисли, че не е правилно. Даже моята сестра вика, това изречение го махне. Викам, как ще го махне? Ти ли ще ми кажеш? След като Господ го е казал. А Господ го е казал, че това и ние сме свидетели за хора. Ето я тая жена от Видеш. Попадай мирне дор, болна от рак. Аз си мислех, вика, че съм много духовна. И почти не съм грешна. И като прочетох мирния договор, се ужасих какво съм вършила. И всичко изповядах. Точка по точка. Помолих се и повярвах на тия думи, че и рака, тя е болна от рак, отида на контролен преглед във Враца, те казват, никакъв рак. Отида в Монтана, втора проверка, никакъв рак. Отида във Враца, трета проверка, никакъв рак. Ето го това слово действа. Но оня, който го вярва, оня, който се препира, няма да става. Оня, който се препира и казва, не е така, е, да всички болести ли? Как така всички? Ами, ми кажете,
За Бога има ли болест, която той да не може да изцели? Не. Каквато и ще да е. А има ли възможност Бог да и възкреси мъртъв? Ами може и мъртъв да възкреси. Ема, мъртвия не може да се изповяда по верния договор. Тогава ние трябва да си това, тогава родителите трябва да си това. Брат Петър, само още едно нещо. Да не разгледам Господа и да намечете да за еретик. Не може ли на словото да запишете? Всяка болест, всяка немощ и рак. Прощавай. Така съм чул, така съм записал, брат Христо, ето ти ме караш сега или дявол при себе. Това, което брат Тодор казва. Бог пази не само писаното слово, той пази и говорящото слово. И аз съм чул това. Бил съм на небето. Умирал съм, върнал съм се. И там чух от устата на Исус и от ръката на Бог Отец, който написа на тъгата. Поне си приел приятелство на моя възлюбен и единороден син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос. Обикнах те и ще ти помагам. Ако сънуваш сън, или имаш видение, или откровение, запиши го точно. Не прибавяй към него нито дума, нито отнемай, защото всяка дума си има своето значение. И ако прибаваш, или ако отнемаш, или не внимаваш пред кого и как го разказваш, ставаш причина да се хули тоя, който ти го е дал. Твоя небесен Отец. И ти сега ме кажеш да прибавя една дума. Питам, питам. Ами питаш, ама ето това е. Може ли да кажеш? Ако е казано болестите, и ако е казано всички болести, едно и също е това. Защото болестите означава всички. И немощ. Не, той пита дали може и немощите. А си пише дали всички болести и немощи може да бъдат. Въпроса и немощи. Понеже имаше спор, преди всички болести и болестите да бъде. Ами що ми изцелява рака, за Бога какво е една немощ, да го изцели и да го укрепи. Защото брат Христо няма да я щадя весела, която идва между нас там. Беше направил един мирен договор и така беше го изопачила. И вътре имаше подигравки по адрес на Бога и на Святия Дух. И аз си казах да го унищожи, защото такъв шамач иде. И тя го напечатала и го... Викам, кой ти разреши? И отдолу е писала Петър Велев. Петър Велев. Дойдеха ни мирни договори в Конгрешанската църква. И ни ги донесаха там, Куричев. Вика, виж ми мирни договори тук са напечатали. Половината от това, което е в мирния договор, го няма. А са прибавили други неща. Махнали са, примерно, отричам се от членуване в терористични бандитски партии и организации. Това са го махнали. И са, нали, мога да членувам във всяка партия и организация. Не може християнина да празнува, да членува в бандитска организация, в мафията или в масонство и така нататък. И съм ги избрал. Масони, БКП, тия, това е махнал. Защо е махнал? Некой масон го е префасонирал. И после ще дойде и вика, оле, болен съм, какво да правим? Не може. И затова много се измени, даже заглавието трябва да бъде мирен договор на грешника с небесното царство, не с небето. Това е, това е. Небесното царство проповядва Исус Христос. Така ли? А? Така ли? И така. Така трябва да бъде, а не небето. Защото небето е атмосферата, там и... Може да е астрономическо. Астрономическо такова, небето. А небесното царство е друго. Защото има под небесна, там има и дявол. Добре, да се молиме. Нужди.
Нема да ги повтарам тук, Поли. Да се помолим за татко, утре ще влиза в болница да му правят коронарография. Той, нали, е с инфаркт, с някакво стенда, да. Добре. Бог да го помилва и... За да да се помолим, защото е с 38 при антибиотики пак заради... Кой? Теодор. О, 38. Да, пия антибиотики и не могат да разберат какво е ухото нещо, е да спаднем. Оле-ле, това... Просто 10 дни антибиотики сте, да. Добре, за това не сте ти по-устърно и дома се молете за Теодор, молим. Да, да. Сестра Имела, освен че ръка. С ръцете има голяма разлика в кръвното налягане и така, имаше грип, така поуправя се, обаче някакви нападения изведнъж, главата е заболява, болки, температура за кратко време дига и тя самата в един момент казва демонично нападение и сякаш казва това. Може и да е. Слабост. Има сега и инфекция на едната ръка. Инфекция на едната ръка има. Има инфекция на едната. Да. Добре. Помоли. Аз искам да се молим, брат Петре, за Симона и за работа. За работа. Нече на 20 и няколко години. Добре. А очите? Брат Петре, аз изповядах още пречки грехове. Да. Христо за изцеление на очите и зъбите. А, вися, ние отнощи бяхме при един човек, който е много зле с очите. И като му погледнахме библиотеката, вътре Дан Браун, комунистическа литература, атеистична литература, разни вампири таласами, две турби излезнах из Вадихме, той не може да вижда, не може да чете. Помолихме се, такова помазали ми, че той стана и блесна ми, светна ми пред очите. Нещо стана с това. Оправи се, ако имаш такива книги вкъща, изпълни. Не. Кажи, не знам. Добре. Не си заричай. Не знам. Трябва да ти кажа, че почти всички, никой не казва, имам, но като отидеме там, две турби и свърли. Кажи, брат Божидар. Където с сърцето нещо ми нише малко. Добре. Сега каза, че нещо окото му, като да го издих на окото нещо, защото са му дали някакви капчета, които разширяват и как е уносните съди. И казах, мога да се застъпите за мен в момента. Ей, се моли ли да не го разпочвам? Нещо може да съм дало за разреждане, като тази нещо. Нещо за разширяване, но от там някакси ми е малко. И от там на кърмоносници. Добре. Сестра Тотка. Кой? Сестра Тотка в моя блог. Вие преди са брат Пламен отдавна, тя се беше приготвила дреките да умира. Сигурно си забрави. Аз ви извиках и да идохте. И сега, да, тя е спряла да ходи на църква, нали, ходеше в Бачо Киро. Откакто майка е почина, защо колкото е замала майка е, тя беше на 86 години от сърце. Да, 30 години и след като лекарите са казали 50 даже, че ще умре тая майка. Мисълта ми, вие тогава идвахте, тя днес идва и тя си тръгна на работа, оправи се. Днес е да и ме помоли да се помолим вкъщи и да кажа в църквата, защото я се кръщават от работа. А тя е пенсионерка, обаче не стигат парите, самичка е и работи като рехабилитатор е тя в една болница. И така ме помоли да се помолиме, ако е Божията воля, защото тя подаде на работа, много са доволни от нея, обаче по някакъв друг начин искали да сложат някакво момиче на нейното място и тя е много наскърбена, какво правя сина и отива в Германия, снаха и вика, аз съм сама, как ще живея и да помоли да се помолиме за нея. Добре, ще помоли мама да се върне да си ходи на църква. Да, това отдавна. Там някой може да е обидел на Бачо Кирова, ама има па друга църква, има зъбчета, има друга. Да, бе, аз това съм го казвам. Треба, не може, защото като не ходим на църква, ние я изтиваме. Така е. Общението и в Христа Исуса очистване от всеки грях. Така е. Ходенето на църква е важно. Тя е на моето. Добре. За Йонка и майка й,
Бог да им помогне, че не мере. И онка и майка имат проблем. Да се не мере квартира. За тебе? За Венци и за мен. За Венци. Да, добре. Ако има такъв, който иска, но ако има човек, който няма къде да живее, може да живее в тази жена и да я придружава там и дружина, това трябва да бъде жена, нали? Но трябва да се грижи за нея, без да плаща и тя ще, колко им плаща? 400 лева. От общината ще й плаща 400 лева. А от общината тя има как да казва? Асистент. Ако има такава, ти можеш да знаеш стратегически, нали, някакви жени истински там да валя, ако има такива, или някаква жена, няма да плаща нищо, нито автомотиви, нито храна, нищо, и ще поздрави заплата от тук. Има тази туркина, нали? Кой? Където предложих преди туркината за Варя. Да? Нали туркината, тя е такива. Туркината. Ами кажи, свържи я с Марето да ти даде адреса. Обади се. Добре. Тога се молим за туркината, Йонка и на Майя. Бойка не е за тая работа, Бойка. Бойка е тепър, вие не бъдете. Да. Красимира. Тя е тука, да се помолим и за нея. Здравей. Красимира? Ето е, да. За цигарите? Да. И другото? Трябва да ги свърлиш. Трябва да ги свърлиш от къщата. Ако си ги наредила там, на рафта, като отидеш, тяло ще ти каже, ей, я гледай какви хубави цигари ще ти папят. Трябва да направите усилия, да се преборите с тия неща. Защото сега сестра ми казва, диде, Румяна прелеки свещеник да се изповяда и да се моли за да я освободи Господ от цигари. Обаче аз си мисля, че голяма част от свещениците си бабкат. Да. И той ще ѝ каже, е, голема работа, какво? Йонка ходи да се изповяда там преди свещеник, той каза, е, тъй аз съм го правил. Тъй аз съм. Отивам аз да се изповяда преди свещеника, ме проклех, вика, директор. О, и аз съм ги хвалил. Вика и те си заслужават. Разбрахте ли? От сърце, изповед от сърце. Господи, разрушавам тялото си. Разрушавам тялото си. Не може Исус Христос да пуши цигари, апостолите да пуши. Не, че това е най-важното. Не ви осъждаме, но сте вързани. Господ, събота, докара Фиданка да свидетелства. Тя се е мъчила от тук, от там. Накрая е решила, че трябва да направи усилия. Изревала е с глад. Дошла е при нас, помолени сме с нея. И край с цигари, край с алкохол, не ги интересува. И друго, дъщеря ме запуска детето да ходи на неделно училище в църква. Не го пуска. Ми не го пуска. Ама сега казаха, че имало морбили по... Морбили. Не говоря за църквата. Е, некои ги задържат за това. А, за неделното. За неделното си намира. Бе, та подезита. Еми, какво да прави? На сила не може да ги накараме. Бог ви вложи сърцето. Добре. На името се молим и за нея. Сестра и майка и баба и... И главната сестра и Господ да ни даде сила и победа. И в тези изпитания да удържим фронта и да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти и благодарим Ти, че имаме тая възможност да идваме при Теб от всяко време на денонощието и да предлагаме нашите нужди, проблеми, като знаем, че Ти изцеляваш всяка бола, всяка немощ, изцеляваш и тумори, и раци. И ние Те молим и за тия хора, за които беха предложени на това място. Молим и Ти за Димитър Ярчев да освободиш очите му и зъбите му от всеки болестен нечестив дух. Да светне под очите му, за да може да чете Словото Господи и да няма проблеми. Изгори и унищожи
гърдето на очите, ако има и други заболявания, и цели го Господи. Ето Той е изповядал и други грехове пред брат Христо. Всичко това, което е изповядал, ще молим да му простиш, защото е писано, изповядайте греховете си един други му. Молете се едни за други за удърбеете и това слово да дойде върху него и той да бъде изцерен. Амин. Молимите Господи за сестра Имела, която има възпаление на ръцете, някакво заболяване, много я болят ръцете, смили се за нея, Господи. Моля ти да й дадеш дух на покаяние. Хустия ръце е допуснала някакви грехове, извършила някакво престъпление. Помогни да си спомни, да го изповяда, да извика пред теб, за да я очистиш от всеки грех и да й цариш ръцете й. Моля те, Господи, смили се за малкия Теодор, който е с висока температура. Моля те, Господи, посети го свише отгоре, Душе Святи, и свали температурата в тялото му. Ти знаеш, че това детенце дойде за слава Божия и мнозина се насърчиха и ти благодарят за идването на това дете. И се насърчиха много и сестри и братя. Ние те молиме да го опазиш, защото лукавия се старае да го измъчва, да го разболява. Ние те молиме да го опазиш и да го защитиш. Моля те да възстановиш, Господи, нормалните функции във всички органи и системи на Теодор. Благослови това детенце. Ако има наследствено обременост, отруда на бащата, отруда на майката, покрий всичко с Твоята кръв, Господи. Води ми това дете, защото знаеме, че Ти си казал, оставете децата да дойдат при мене. Ето, оставаме го Ти да го благословиш, да го помилваш и да го изцериш и да го възстановиш. Съвършено, Господи! Молиме Те за бащата на сестра Поли Слави. Молиме Те, Господи, има проблеми с сърцето. Ти чудно и страшно си сътворил човешкото сърце и по чуден начин също можеш да възстановиш функциите на човешкото сърце. Слава да бъде името Ти, благослови го, помилвай го, молиме Те и лекарите да бъдат за благословение на този Твой раб, който на Тебе уповава, на Тебе се надява. Благослови го и цари го и помилвай го, Господи на силите, слава да бъде името Ти. Господи, молиме Те за сестра Гинка, за съвършено и царение на ставите, на краката и на пръстите й. И за освобождаване на Димитър от всяко демонично нападение. Смили се, Господи, милост и слушай. Милост, Господи, за Твоя народ. Молиме Ти за сестра Ивана, за Мария, за Надежда, за Лили. Молиме Ти за съвършено и целено и съвършено здраве на тия сестри. Господи, ако има отклонение от ляво, от дясно, молиме Те да ги изобличаваш, да им откриваш на сън, в нощно видение, да се очиства и дома им, и поведението, и държанието им, за да бъдат здрави и силни пред Тебе, Господи. Молиме Те за сестра Емилия, за целия дом и род. Нейният син се намира в голям студ, целото семейство са оковани там, да ги опазиш от настинки, от заболяване, от проблемите, които са. Благослови целият им дом, дечицата им, Господи. Моля Те да ги опазиш от всяко зло. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Благослови всички наши сънародници, които са в Америка, по Европа, където и да са. Там, където са, докосни ги, благослови ги, опази ги. Молиме Те да им помагаш, защото са странници в чужди страни. Благослови Антуанета в Германия. Помогни му, Господи. Нека бъде Твоята воля, това, което Той решава, но го опази, да не взима отново и отново заеми и кредити. Благодариме Ти, че днес по телевизията служител на банката стана и каза: не взимайте кредити, които не ви трябват.
заради пиршества, защото отпосле се връзвате и не можете да ги изплатите. Бог да го благослови този служител, защото говори Божието Слово. Моля те, дай мъдрост и разбиране и на Антоанет да не взима кредити, които не му трябват, за да може да бъде свободен. Помилвай, Господи, и моя съселяни, този брат Сашо от Зайчов, който има проблем с сърцето, той е повярвал, като е слушал нашите предавания и специално това предаване, което аз съм разказал за баща му. Господи, ние те молиме да го помилваш, да изцериш сърцето му, да укрепиш здравето му и да го водиш в пътя на истината, в спасение на душата му и да го употребяваш на Божията нива за всякакво благословение. Милост за брат Владимир, укрепи здравето и силите му, възстанови го съвършено, очисти го от всяка атака на лукавие. Молим те за сестра Верка, нормализирай кръвното налягане. Милост, Господи, и за сина и за внука й, Симеон, вразумявай го, пази го. Молим те, Господи, сестра Мара, за нейната дъщеря, за работа. За внучката ми. За? Внучката ми. За внучката й, Симона. Да намери подходяща работа, Господи. Трудно е, безработните. Молим те за сестра Райна, за нейното пълно божествено изцеление и благословение. Сине Давидов, смили се за нея. Молим те за Красимира да й дадеш сили да захвърли цигарите и алкохола. Помогни, Господи. Аз знам, че е трудно, защото самият аз съм пушил и докато ти не ми даде сили да ги захвърля, се старай да угода на той началник, но он е началник, който ме кани да запала. Дори прати един арабин и търговския казваше, от тая цигара зависи да сключим договор, търговски договор, запали тия цигари, бе, запали тая цигара. И арабина настояваше, Господи, благодаря ти, че тогава ми даде сили да я отпърля. Слава да бъде нимито. И всичко това го прави лукавия. Затова те моля да й дадеш сили, когато идват да я канат за цигари, да запали един или друг авторитет. Да отсече и да отреже и да каже, до тук съм цигарите. И ако има цигари в дома и сили, дайте ги изпърли вънка, да ни е жал за парите, които е дала за тия цигари. Освободи я съвършено. Благослови сестра и помилва и нея, развържи, освободи. Благослови брат Панталей, неговия дом, Христо. Пази децата, Господи, ето сега съобщиха, че има деца болни от морбили. Ние те можем да опазиш децата на България, Господи, от всякакви заболявания. Пази чадата си, пази твоя народ. Пази ни от всякакво зло, от всяка атака на врага и на противника, благослови. Брат Иво и неговите проблеми разреши, негото семейство, благослови. Брат Тодор, благослови дъщеря му, я води към спасително покаяние. Милост, Господи, за брат Христо, отигвай неговите деца, милост за Росен, милост за брат Тимчо и за неговия дом. И цели съвършено Ваня, защити Красимир от лоши приятели. Господи, благослови и опази домовете ни от краци, разбойници, антихристи, лъжехристи. И сили ни дай да скъсаме всички идоли и всички вълшиви книги и богохулни книги да бъдат изхвърлени от домовете ни, с които те наскърбяваме и всички предмети, които те оскърбяват, да напуснат домовете ни. Благодарим ти, поклон на святото ти име. Господи, сега желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син е дошъл да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството
Твоя, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Бога всичко е ставало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святи, и Дева Мария, и става човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна на третия ден според Писанията, и възнесен на небесата, и седи отясно на Отца, и Ваше ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа да свети Господа, животворящия, който от Отца е изхождан, комуто се покланяме и славиме народ с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме му кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Твоето царство, Твоето царство, Твоето царство се направи на Твоето, а не на царство. А, така, важно е неговото царство. Царството Твое, а Твоето царство, Твоето царство. Нали, така да... Библията е така? Във всички библии е така. Ама така трябва да ни е. Братове, всички говориме. Всички библии е така. Не сме научени правилно. Говориме словото, та словото пък не го цитираме как трябва. Добре. Съгласни сме, ама това трябва да го кажеш преди молитвата. Защото утре ние пак ще бъдем. Брат Петре, прощай, забрави. Е, точно го споменаваме. За сестра Имела. Имела. Абе, виждаме една така петолъчка, не много голема. Те и тук я виждаме там петлочката. Mm-hmm. А, от една страна, като че ли е така зацапана, е розирала, ама си личи, че е петлочка. Това виждам, това казва. Има нещо. Доколкото знам, доколкото знам, сина и беше... Тя няма собствие. Има два норвежки етри. А, е, зети. Някой от зети. Е, зети. Беше... шофор на министъра на вътрешните работи. А, да, да. Това на малката дъщеря. На малката. Еми, иначе има там комунистическа работа. Трябва да се откажа толкова. И нейният зет. Това е другия, предишния път имаш. Който и да е, нейният зет, тя трябва да види дали е в канал там в този дом празник комунистическа литература, защото аз ви казвам, моя първа братовчетка. Зети беше доцент на ВВИ Ленин и набутал портрети на Ленин долу в мазето. Аз не знам кой има. И казах, какво? Господ ми каза долу в мазето тия портрети на Ленин да ги свърлиш. Има ли портрети? И има, вика. Зет ми ги е напълнил е мазето. И свърли ги, за да оздравиш. А, спешно. Сега сестрите от църквата, верижен пост, вика се, молят и Бог ще ви цари. И умре. Бог като каже, свърли тия портрети и свърли ги. То не е случайно това. На норчето и се казва, и свърли портрета на този диктатор от дома си. Стали.
тя търси и вика, какъв е този Сталин. И намира е такива портрети на Сталин, Ленин, Марк, там, баща ги е наредил. И тя ги свърли. И свърли този портрет на този диктатор. Разберете го. Не му угодно на Бога такава литература. Кажи, защо са тя виста? Еми, това е назетни. Нищо, че е назетни. Тия петолъчки да изчезнат. А ако пък иска да дойдем с Димчо, да ѝ покажем колко книги има за изхвърляне. Е така, отварваме и четеме. Хули против Бога, хули против Исус, хули против свещеници, хули... Това е. Това е литературата по библиотеките на християните. Пълно е с такава литература. Защото по радиото го казаха благовестие. На конгрес на българските писатели е дошъл човек от Централния комитет и е наредил. Всяки български поет и писател във всяка книга трябва да пише нещо против църквата и против Исус. Във всяка книга има написано поне 2-3 листа. И те се да там и Господ знае. А... Това до 90-та година е добре, ама що продължават? Те си продължават да пишат. Той е същия. Той е, какъв беше? Там Браун какъв е? Нали сега ги продават по 35 лева една книга? И народът търчи, християните купуват и си зареждат проклети. Сега една сестра от Пловдив имала видение. Нали, Димчо го е записал това видение. Тя го разказва. Вижда, че от домовете на християните извърчат предмети, книги и други работи и горе отиват в облаци. И в облаци се образува едно теле и една свиня. Какво е в тия книги? Стремеш към богатствата, към славата и към мърсотията. Какво е в тия книги? Мърсоти. Ние с нощи стана дума за тоя, за пушки. Знаете ли каква поема има от пушки? Такава гнусота. И за тая гнусота го е подгонила полицията и той избегал в Полша. Ама това не се говори на народа. Такива гносоти, мърсоти е писала и тя е много, иначе е красива. Не знам дали сте чували тая поема. И се го мърдали от дъси и той избегал в Полша. Защо бега в Полша? Това е много добър. И народа го величава до небесата. И Шолоков. Кво говори Шолоков? За един Григорий, прелюбодеец там, който ходи с жената на партийния секретар. И това се величае и хората, и учат, и училище, прелюбодейци. И кво стана Шолоков? Гърмна се и се самоуби. И в него има такъв дух на самоубийство. И като ви седи това в къщата, този дух на самоубийство ще нападне и децата. Разберете го, отправете си домовете. Казах. За бащата ми сестра Поли, едно магаре, дето се реже дърва. Бащата на сестра Поли. Да. Магаре зарязане на дърва. Дървото е отрезано и така напреко, все едно ударено и отчупено. Две парчета, трупчено такова. Така, Поли. Да. Некви материални блага се не се нервира, загубил пари, загубил имот, да, Нива, има ли... Да, имаме там едно дело за един много скъп имот, ама не знам дали се ядосва вече. Еми, ма имаме такъв, скъп, имаме един много тук, скъп имот, бисреца, да. Те са много скъпи тук. Да, той имаме един много голям имот, за който се съдиме. От там да не се тормози. Ми, отпреди много се тормозеше. Еми, толкова ти каза. Отрезано е дървото вече. Отрезано. Е, той е, вземали са го вече, няма какво се едло си. А, за брат Антуанет. Кой? Антуанет. Антуанет. Да. Три пъти чу. Не ме слуша, не ме слуша, не ме слуша. Това е верно вече. Да. За него имам едно старовремско уръдие, което гръмна. Ще се чуе нещо за него. Той ще чуе нещо. Не ме слуша тия... Ето, да излезе човек от банката и да каже: знам, че сега сте се ухарчили около Рождество Христово и Нова година, около празник. Не дейте да взимате на всяка цена
кредити, които после ще ви притеснат. По-добре вземете на заем. Това го каза човека днес. По-добре вземете на заем от вас, родина, приятел, и му ги върнете, отколкото кредити, да затънете и после да плащате ли. Човек на банката го казва. Разбирате ли? А ние като говорим тук от Авона, никой не ни слуша. О, аз ще взема кредит, па 100 кредит ще върна оля, па оля и така. И цял живот роб. Искам нещо да споделя, брат Петра, че като Сирова да... И аз не прекъсвам, Сирова си чиста книгите, излизат тук там и виждам една бележка 2013 година, сега по памет я възправя. И там пише така. Как мислиш? Господ ми говори. Как мислиш? Прекъсването го няма в Библията. Трябва ли да се забрани прекъсването в църквата? Колкото е силна любовта ми към човешките чада, толкова е силен и гневът ми към ония, които се противят и изобличават словото ми със свои човешки доктрини и учения. Точка. И какво знаеш това сега? Да се тая бележка от 2013 година, знам, че точно май тогава май починаха двама души. Моя Даш Христо, твой приятел, и брат Тома. И тогава сестра Галя няма тук. Предната седмица брат Тома казал, тук болен рак, забранявам да се прекъсна. Това го чува се. А, може би тогава. Та, споделям го, не знам. Так, колко гневът, така и гневът. Така че, брат Петре, това за шамарите. Ти забрани, бе. Ама това е същото и брат Павел беше забранил там един владика, не знал там и той се прекръсти. Еми, това там е. И още нещо, аз съм свидетел. Когато беше Джони Ноер, Варна, бащата на Стайка, който той, стана една женица и каза, моля ви си, тя се обръща към Джони Ноер, моля ви си, имам син на 20 и няколко години, който е психично болен. Нека събранието да се помоли за моя син и се прекръсти. Кажете и да не се кръсти! Какво е това тук? И тя се разплаха, излезе и си отиде. И след два дена ми се обажда в той четвър. Брат Петре, абе, Стайко нещо не е добре, ни яде, ни пие, гледат една точка, може да дойш до Варна. Разбирате ли какво става? Той не иска да се моли за... Тя каза, аз съм вдовица, сама съм молен. Не иска да се моли за сина вдовицата. И хоп, след два дена неговия син Стайко по психиатрите от тогава не мога да се оправя. И аз се дигам от тук, отивам в Варна, той ме посреща там в Варна и абе, Стайко се оправи. Идваха, вика Милчо Тотев и брат Никифор, помолиха се и той се оправи. И аз се прибирам и той пак са, абе, Стайко пак не е добре, е толкова се оправи. Толкова се оправи. Разбирате ли? Това не се кръсти. Какво ти пречи, като жената се е прекръстила? Кой си тормози от прекръстване? В името на Отца, Сина и Святия Дух. Нали? Смущава се. Исках това да го споделя и вярвам, че това, което говориш е от Святия Дух. И още едно нещо да споделя. Петър, няма да го много време. През седмицата минавам покрай Носоловска, покрай Конгрешанската църква. Да. И така реших много да си се помоля и към Господ да благословиш брат Демитър, брат Поличев, обаче ми се каза така за брат Поличев. Ми се спира молитвата и се каза така. И викам, Господ, той е страдал за тебе, нали? Страданията и изпитанията за Словото Божие и за моето име не му дават право да изопочава Словото ми. Това че от това казвам. Точно? Ама това трябва да му го кажеш. Го кажа на брат. Не го. Трябва да еш неделя на църква. Той там едва ходи, ама идва. Неделя отиваш, той идва там. Едва ходи тя Марата, го видяла, че едва ходи. Както ти прежа на му. Не може, аз съм... Нали, аз ви го казвам същото. Нали, брат му каза да се молим за него. И аз се моля и виждам, че е затънал до колене в кал и тръгвам.
към него и крака ми затова в калта. Той е, да кажем, като вратата. И отида да му помогна. И викам, не може, аз ще затъна. Това е сън. И след това виждам, че точно срещу него, от другата страна към него, близо до него минава трамвай. Сега викам, се кача на трамвая, ще кажа на ватмана да спре. Обаче трамвая не има ватман. И аз пуснах спирачката там, включвам ръвостата, все едно съм ватман. И трамвая върви. И стигна на един метър до Христо Куличев и спря. И натам няма към него релси. Няма релси. Не можеш да му помогнеш. Защото аз съм му казвал, Господ ще те свали от дъвона за тия думи, които казах сега в неделя. Аз съм изследвал и хляба на тайната вечера е бил квасен. Квасен. И до мен е седи, става Тинко Галчев и казва, за тия думи го свалям от дъвона. Аз съм изследвал. И отивам, викам, иди му кажи, както сега казвам на брат Христо. Абе, иди му кажи. Абе, Господ, страх ме. Господ ще опазваме, щом ти казва Господ и му кажа. За тия думи Господ те сваля от дъвона. Не мога. Иди ти му кажи. Аз отидох и му казвам, сестра Тинка Галчева, когато ти каза тия думи, си изследвал и че хляба на тайната вечера бил класен, тя е чула, за тия думи го сваля от дъвона. Не вярвам на нейните казваници. Не вярвам на нейните казваници. Другата неделя, две джипки с милиционери стояха на вратата и брат Христо Куличев го хванаха и го арестуваха и го свалиха от тамбона. И сега Конгрешанската църква, цяла България вярва, че той е свален от тамбона, защото е евангелизатор и е служител на Бога. А Господ използва милиционерите, за да го свали. Но той не вярва и на мен не ми вярва, аз като му говоря нищо не ми вярва. Това не е така. Ама ето сега и той. Няма да му кажа неделя. Няма да стане. Това, че е страдал, това, че не знам какво, че съм охулен. Няма право да изопачава писанието. Или поне малко. Ето аз му казвам. Това са доводи. Тримата, нали, събота чухте. Тримата евангелисти казват. В първия ден на безквасните хлябове. Какво се яде в първия ден, бе, брат? В първия ден на безквасните хляба, ако некоя душа, туземец или пришлец и яде кваса и хляб в първия ден на безквасите, да се изтреби от народа. А Исус и апостолите в първия ден са яли кваса и хляб. Това е въобще. Ама Йоан казва преди, ама Йоан не говори за Пасия, той говори за измиване на краката. Това е съвсем друго нещо. Той говори за измиване на краката. Предния ден са си измили краката. И не може, той знае. Той е наистина в гръцки език. Аз също го проверих, че пише хляб. И взема хляб. Ама безквасния хляб. Хляб ли? А квасния хляб ли? Еми квасния. И сега, ето, поради тази причина, няма да възица. Може да се моли целия свят. Той трябва да го промени да каже. А понеже е доктор по богословие, аз съм изследвал, аз знам и край. Той не беше ли говорил, че Исус Христос има пръст Христос? Да, и за братята сме се разправили. Ние вика с тебе не мога да се разбера. Кой има се разбиране? Той беше писал в Зорница. Бог търси младежи като братята на Исус Христос, за да ги употреби. И аз от тия колеги, какви брати стават това брата? Както има? Зимо, Яков, Юда. Това са братите на Исус. Ви казва там, не са ли братите? Какви брати ли брат Христос? Какви брати ли? И го казва, кажи ми сега, Авраам и Лот, брат ли си? Лот му е племенник. Да, Авраам казва, ние с теб сме брати. А когато слугата на Авраам отиде там да търси жена на Исак, какво казва на пастирите? Братя, те брат ли му бе?
А има хиляди неща в името, което братя, братя на това. Не само братя изследвай. Аз съм изследвал и там съм. Чух брат Илия Миланов по християнската телевизия да казва брата на Исус Христос Яков, брата по плът. Това му беше израз. Ама и той е Енчо Тодоров, аз му писах писмо на Енчо. А Енчо, ще влезеш под проклятие, не дай да пише за тия братя. Братска любов. Не дай да пише за никакви братя, това не само братя, бе. Не може в тая отрова, дето Бог е лежал. Да, и понеже такива Уилям Макдоналд има един тълковател на Библията и той е написал там, че Дева Мария ги е родила и Динко Груде вика, това е какъв беше Динчо? Корифей. Корифея на тълкование на Евангелието. Какъв корифея? Лъжец. Не лъжец е. Не, вика да извикаме апологетите. Какви? Апологетите. А, апологети. Той е един от апологетите на... Разберете го това, никакви братя, нема такова нещо. И тия хора попадат и натат се, запъват се и аз с Христо съм говорил на вратата. Той ми писа едно дълго писмо и ми обясняваше как доказва се, че това са братите на Исус Христос. Че там пишело, че там пишело, от една своя ясно. Говорих с едно писмо и казвам, отговори ми типа на моите стихове, които ти пращат. Той не ми отговори. Отивам в Конгрешанската и на вратата ми. Що не ми отговори? Ние с теб не мога да се разберем. Това беше отговор. Ние с теб не мога да се разберем. Трябва да му пишеш на късмо на Илия Милан. Той не е добре. А? Той не е добре. Ето го. Ами като каже, че това е брата на Исус Христос и че го е родила Дева Мария, какво като Илия Милан? Какво като Илия Милан? Кой ще да? Ма кой ще да е, бе? Кой ще да е? Господ пази истината. Той си пази авторитета на Словото, човече. Той може да ги употребява, употребява и като кажеш една лъжа и после се чуеш откъде ти идва шамар. И се съгласяваш с такива учители. Ето го, им че е свидетел, това е пастир. Христо Чакало. Отива мисионер в Турция. Американците го нареждат да послужи Господна вечера с солето. И те му казват, това няма никакво значение. Нали? Няма значение. Той знае, че има значение. Покорява се, послужва се солето и се разболява драк. И си идва тук, вика, това ми е греха, това е фалшиво. Защо се съгласи? Защото са американци. Защо те му плащат там да бъде мисионер? Нема американци, нема китайци, нема руснаци. Що ми запачава словото му казва, това не е верно, това е лъжа. Може да е патриарх, може да е какъв ще не е. Това не е така. Не е въпроса да се препираме, а да кажем, ето тук пише това. И те би искаха да те вербуват. То. Казай па. Така, в началото на молитвата виждаме една икона на Исус Христос. Когато почна молитвата. За Димитър Ярчев. Виждам, че гледа през черен, не много голям бинокъл. По-скоро портативен. Не е театрален, обаче е черен. Да не би да гледа, да е черноглед, да гледа черните неща. Не, да погледа и на розовите. За имела. Виждам една жена облечена в народна носия да играе народни танци. Ами ще играе хоро и ръченица. Да се оправи, да оздраве. Да се оправи, да оздраве. За Слави, който ще има коронарография, виждам един монитор електронен, който отчита параметрите на човешкото тяло и един от параметрите е ЕКГ-то и то е нормално. ЕКГ-то на сърцето. Сърцето. Али има стентове, но аз виждам, че е нормално. За българите в чужбина, както и в събота, не споменах това видение, но и сега виждам
Маргаритка на зелена морава. За Антоанет казах, че виждам старинно старовремско оръдие и то гръмна. А за кредитите сега, когато стана въпрос за този човек, който излязъл да говори, виждам жълт валяк. За Зайчев, който се молихме, чувам псалом, Господ е пастир мой, няма да остана в нужда и така нататък. Да си го прочете. За Верка, която има непостоянно кръвно, значи има едни пултове, такива музикални, които следят силата на звука и има зелени и червени диоди. Зелените са за нормален звук, червените са за мощта. Да не получава тона, когато говори. Да, и виждам, че това се движи и в зелената, и в червената част. Тя се е доста от това. Да. За морбилито, болестта морбили, виждам средно голям дървен кръст. За брат Иво, виждам един бял файтон, изрисуван такъв, но е бял. И един кочияш стои прав, и този кочияш с бели дрехи, с калпак, и дрехите му са така изведани с различни орнаменти. Това виждам за него. Само файтон, а коне нямаше? Не видях коне, видях само файтона и изправения кучияш. Това видях. За идоли и предмети, на които се покланяме, виждам голям пожар. И за символа на вярата, свещеник отваря свещена книга на Амвон. Това е. Имам две неща за Теодор. Дали става дума за двата рода, не знае, но едно като река. За Симон. Дясната страна е светла с... По-тъмен фон, светли такива ивички и кръгове. И едно разделене с много ярка светла ивица и в ляво тъмна част, тая половина на реката, стои тъмна и в кафеникави, има и кафеникави тонове. Такова тъмно нещо. Не знам. Не знам. Не знам коя. Не се знае, може и по майчина, може и по бащина. И като Матилка стои това. Баща му беше кротък човек. Нали? Ама дядо му, а баба му, а кой е правил, а кой се работи, както и твоя баща и това, тя до ден знае. И затова казвам, обичам родители, прародите, отричам се от греховете, ама от сърце. А не, еми, той беше добър човек, ама няма добър човек, който да не е грешник. Няма, Господ казва, всички се грешиха. Всички дойди. Име е ласност. И още едно за Антоанет, едно прасенце с крилца, малки крилца, съвсем светло, с космички. Има такива прасета, да, които имат повече окусмяване. Да, те са по-мисли до дивни. И с едни малки крилца. И после го гледам, то като че ли стои окачено като трофей на, както ловците слагат на стената. Да. Погледайте се, има нещо. Във времето, в което ти казваш да не взима заем. Това е за Антоанет. За Антоанет. За Антоанет. Да. Еми, 2% е материалните неща. Него го интересува материално. Света. Нали, аз съм ходил по манастирите. По манастирите, по изложбите. И журналистите идват сега, има ли нещо ново? И все нещо ново.
нещо ново. Защо им е новото? Ами новото това е света. И твоя син е по същата работа, нещо ново. Да си купи. Кво си купи, като вземе кредити, да стане роб. И те това го правят нормално. Купувайте, няма проблеми. Ето, даваме ви чудесника. Бе, с малък 7%, бе, само 7%. Нали, лихва, вземайте кредити. Като поведе кредити, става роб. Става роб. Той си мисли, че е прав, обаче не е прав. Защо? Защото Божието Слово казва на 2-3 места, който взима кредит, става с кога на кредит. Който взима заем, става с кога на заемодавец. Пише го. Това е истината. Той може да си мисли, че е. Кажи и ти имаш ли. За Димитър Ярчев, значи първо така видях като че ли едното опазе да се затваря нещо и после нещо като черни очила. Като нещо черно отпред. Не беха очила, а пак нещо такова. Повтара се. Черно гледството да не гледа черно на тоя едно. Гледай розово на друго. Ела тя да ти помажи това. Има ли друга дрека? Дреки. Помазвам тази дрека в името на Отец или Светлин Дух, амин, бъде укрепен, която бъде поставена на тялото. В името на Отца и Сина и Светия Дух всички болести, зли, нечисти, духове, всички болести и немощи да напуснат тялото и отидат там, където Бог е определил място за тях. Господи, освети тази дрека. Освети и тази, в която ще бъде поставена тази дрека. Помилвай ги и благослови ги. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. За прошка на греховете, за изцеление на тялото, за вечен живот, която бъде поставена тази дрека. Прости греховете, очисти от наследствено обременено, очисти от клетви, проклятия и заклинания. Ако е приела някакво фалшиво учение, открий го, Господи. Открий фалшивото учение, за да може да се очиства Твоя народ. Амин. Може ли да ме помазиш? Ще се малко не разговориш. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух за благословени, за изцелени, за вечен живот. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършени изцелени на Духа, Душата и Дяволът ти. В раните на Исус бъди изцелени. Дяволът бягай от гърдите, от храмопровода, от титовидната жлеза на Елия. Бъди изцелена в раните на Исус. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Айде да завършим и продължаваме. Той писа да мога да си отива. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух. Един Бог в три лица да бъдат с всички нас, с домовите ни, с народа ни, с църквите ни, с църквата на Господ Иисус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин! До нови срещи!